Здравейте, твичери! Предстои най-щурото видео, което съм правил в този канал. Ако се чудите защо съм обечен като тюлен, ще разберете след малко. Идеята е да се гмурна в изоставен басейн тук около София. Какво ще правя в него? Ще търсим изоставени вещи, ще търсим някакви ценни вещи и още по-интересното, което е, ще търсим форми на живот и дали в тази вода, която басейна е, предполагам, че е изоставен преди 10-15 години, се е завъдил някакъв живот и има някакви форми на живот. Определено това ще е едно от най-интересните видеа в канала. За тези от вас, които за първи път попадат на този канал, това е канал за риболов, екстремни аутдор приключения и куп други интересни неща, така че ще научите много от тук, ще ви бъде забавно, така че натиснете subscribe бутона и камбанката. Идеята е да се гмурна, предполагам, че ще има и доста тъмни места, така че ще си взема и подводен фенер, взимам плавниците и се потапяме в приключението. Ударете един палец нагоре за късмет, така че да намеря наистина нещо интересно и споделете това видео с приятели. Да, здрасти. Живо здраво. Е, добре, е, това чувава за те. Разбрали са, шо не искам да съм харпунджия. Ще се бърхам да? Е, па да, бе. Ти там, ти знаеш каква студена вода е там. То там е 15 градуса. Опа. Чай да не спирва техниката, че е за хиляди лева. Ама и ти си свежен прическа. Аз съм мексиканска. Е, добре, бе. Дай то, чувал. Чакай. Па човек, тая вода идва от Витоша. Кое? Слънчачите гледах аз. Thank you.
Мислехме, че ще хвараме слънцето да се заоблачи, затова добре, че взех фенера и мога да виждам какво става по дъното. Хварахме и ето този рак. Сега без GoPro-то, без светлината ще вижда по-добре. Сега е време да го върнем. Доста живот се е завъдил в тези басейни. Не забравяйте да шибнете по едно лайкче и да се абонирате. Пишете, ако този тип видеа ви харесат. Хайде да пуснем рака обратно. Пишете в коментарите какво вие видяхте долу под водата, защото аз не мога да видя всичко, долу е мътно и тъмно, а вие може да сте видяли нещо, което аз не съм със фенера. Като за първи път стига толкова, слънцето не е на наша страна, изобщо не знам какво се вижда, не знам какво сте видяли. Ако ви е харесало това видео, се абонирайте и пишете в коментарите, искате ли още да проверим още такива места за живот, някакви съкровища и други интересни работи.